Уважаеми колеги, приятели пчелари, искам да ви информирам, че във връзка с вероятността за навлизане на Акари тропилелапс в Европейския съюз на 1 април 2026 година Европейската пчеларска асоциация подава критична тревога относно разпространението на запад на акари на видовете тропилелапс, а това е паразит, който се размножава по-бързо и причинява по-сериозни загуби на пчелните семейства, отколкото познатия акар вароа. Скорошни проучвания в Грузия и руските региони, граничещи с Украйна, заедно с непотвърдени доклади от Беларус, сигнализират за непосредствена заплаха за биосигурността на Европейския съюз. Тъй като акарът може да се разпространи чрез пратки пчелни майки, употребявано оборудване, пчелни продукти, настоящото законодателство за внос се счита недостатъчно за защита на европейската популация пчели. По-детайлно, Европейската пчеларска асоциация призовава Европейската комисия да предприеме спешни действия, като временно премахне Украйна, Турция и Русия от списъка на одобрените трети страни за внос на пчели. Те също така призовават за забрана на необработени пчелни продукти и употребявано оборудване от тези региони. Освен търговските ограничения, Европейската пчеларска асоциация застъпва провеждане на задълбочен здравен преглед в граничните държави членки и спешно разработване на третиране с екологично чисти продукти, тъй като в момента в Европейския съюз не са разрешени конкретни ветеринарни продукти за борба с този вредител. Тази политика на изпреварващи действия отразява скорошните защитни мерки, предприети от Канада и Европейското кралство, Обединено кралство, за да предотвратят потенциален колапс на Европейския пчеларски съюз. Колеги, бъдете внимателни. Благодаря ви.